Здравейте! Казвам се Ани и днес ще ви изкажа мнението си за продуктите на Inner Essentials. Държа да отбележа, че видеото не е спонсорирано. Това, което искам да кажа преди това е, че Inner Essentials е български семейен бранд. И всичките им продукти са изцяло био. Започнах с хидролината с лавандула и в момента съм на поредното им бижу, което е крема с роза дамасцена. И има и слънцезащитен фактор номер 30, което за това време в момента е доста подходящо. Смея да твърдя, че всеки един техен продукт уха е уникално и действа уникално. Няма да сбъркате, ако поръчате от тях. Ако трябва да кажа кой ми е любим продукт, дали може да са няколко? Не мога да се спра просто на един. Любим ми е крема със слънцезащитен фактор, както и солите за вана, които доста добре ми действат, особено след натоварен ден в работата. Жълтата им маска, която е с лайка, работи много добре с хидролината, която е с лайка, също ми действа освеждаващо, вече нямам червени петна по лицето, нямам и черни точки, благодарение на хидролината с лавандула. Общо взето 10 от 10, тъй като скалата за оценяване е 10, бих дала и много повече. Заслужава си да инвестирате в една по-пречистена козметика. Така помагате на вас, помагате и на природата.